Как се справих с възпалена кожа на лицето по книгата на Антони Уилям? Здравейте, приятели! В това видео ще ви разкажа за едно от най-смислените прочиствания, които съм правила, вдъхновено от книгата на лечителят медиум "Прочистване за здраве" на Антони Уилям. Но ще споделя и нещо още по-ценно – как изградих своя индивидуална методика, съобразена изцяло с нуждите на моето тяло. Антони Уилям предлага мощни детокс режими, които изключват глутен, млечни продукти, яйца, безалкохолни напитки, индустриални масла и други възпалителни храни. Защо? Защото според него тези храни затрудняват черния дроб и подхранват патогени, които често стоят зад хронични възпаления, кожни проблеми и храносмилателни нарушения. Той препоръчва консумацията на много плодове, богати на антиоксиданти, ензими, глюкоза, помагат за изчистване на тежки метали, и зеленчуци, тъй като те подпомагат хидратацията, алкализират организма и имат антивирусни свойства. Най-важният ключов елемент в детокс режимите на Антони е сокът от целина. Той помага за възстановяване на храносмилането, унищожава патогени, прочиства черния дроб. Аз избрах 14-дневен режим, но направих важни промени, защото имам чувствителност към фруктозата. Не консумирах плодове, не консумирах храни с висок гликемичен индекс, не консумирах храни с високо съдържание на хистамин, не пих сок от стъблена целина поради индивидуална чувствителност. Вместо това използвах сок от краставица, който се оказа нежен, хидратиращ и много подходящ за мен. И знаете ли какво? Този индивидуален подход ми помогна да овладея възпалението на кожата на лицето си, което дълго време не можех да успокоя. Нещо много важно, което искам да подчертая. По време на прочистването е изключително важно да сведете стреса до минимум. Това е период на вътрешна работа и почивка за организма. Ако имате възможност, силно препоръчвам да си вземете отпуск, особено през последните 3-4 дни. Лично на мен това ми помогна да завърша прочистването в покой и с ясна връзка с себе си. Следвайте принципите на Уилям, но слушайте тялото си и не се страхувайте да адаптирате режима според нуждите си. Няма универсален път, има вашият път. Ако ви е интересно да чуете повече за моя метод, оставете коментар, с радост ще споделя още. До скоро и бъдете здрави!